на празничен ден, откриването на новата учебна 2017 година на Българско неделно училище Слънчо към Сдружение на българите в Южна Африка. Честитя ви и ви приветствам с новата 2017 година. С нея започваме и учебната година. Нека тя да е здрава, благодатна, успешна, мирна и плодотворна във всяко отношение за всички нас. И за учители, и за ученици, и за вас, родителите, и не на последно място, и за всички баби и дядовци, които с огромни усилия подкрепят нашата работа. Скъпи деца, вие сте с една година по-пораснали и по-големи, с една година по-умни, надявам се с една година по-послушни, с една година по-любопитни и с една година повече с желание да научите много повече неща за българския език, култура, традиции и изкуство. Тази година ние отново ще имаме много интересни моменти и неща, които ще правим. И мисля, че неделното училище и мястото в българския клуб в неделя за вас, искам да си пожелаем да се превърне за вас в любимо място и като място за дългоочаквана седмична умора, а не като задължение да идвате в неделя на училище. Надявам се също, че това ще е и чувството, с което и вашите родители, баби и дядовци и други българи ще идват в неделя в българския клуб, защото това място е живо благодарение на това, което правим за децата си. Нас ни имаше вчера, има ни и днес и това, което правим е сега. Но това, което правим за децата си и с децата си е за утре това място да е живо, този български дух да е жив и да се развива тук, защото българският дух и България тук в Южна Африка, това са нашите деца. И ако ние се грижим за тях, те да растат като българи тук, това място ще живее дълго, ще живее вечно. Искам да благодаря на моите колеги за всички усилия, които полагаха през миналата година и за всичко, с което се справяхме, и да им пожелая много сили, вдъхновение, оптимизъм, търпение през новата година, много творчески идеи. Да пожелая на родителите също да са все така подкрепещи в нашите начинания, когато имаме нужда от помощ, на цялото ръководство на Сдружението и на всички хора, които помагат на училището. Сърдечно благодарим и се радвам и се надявам, че вие виждате какво правим в замяна на вашите усилия.